Здравейте! Как трябва да се почисти правилно оръжието и после ще споменем защо. Тук са препаратите, с които почиствам. Това си е най-обикновен ябълков оцет или кисел продукт. Това е вода с една супена лъжица сода бикарбонат или хлебна сода. Това е 25% амонячен разтвор. Може и с робла соло. Това е същия амонячен разтвор, амонячна вода. Тя се използва за разтварянето на медта, която се натрупва в цевта на пушката. И така, започваме първо с оцета. Но преди това трябва да поставим адаптора, който е много важен, когато почистваме цевта с тези препарати, защото те не трябва да попадат абсолютно никъде по оксидацията на пушката или по външните части на пушката. Потапяме, за да се напоят обилно с оцет. И внимателно ги вкарваме в цевта. Така. Ето го първото парцалче. Сега изчакваме 10 минути, за да може да се разтвори карбона в цевта. През това време можем да говорим защо се налага да чистим пушката. Пушката трябва винаги да е почистена и най-лесно се чисти, когато е след стрелба. Веднага, непосредствено след стрелбата. Ако се забавим, повече време отнема разтварянето на карбона. И така, продължаваме. Отново с парцалче, обилно напоено с оцет. Прекарваме. Вече ще използваме тампоните от зелените, за да разтъркаме хубаво цевта. Използваме месинговия накрайник. Защо? Защото когато използваме амоняк, трябва да използваме този алуминиевия, дураловия накрайник, защото месинга се разтваря от амоняка. Слагаме две тампончета. Затягаме. Потапяме в оцета. И започваме да разтъркваме с движение напред и назад. Около 10 пъти. Тук в входа, куршумния вход, трябва леко да завъртаме и да почистваме карбоновия пръстен, да се разтвори добре и да се почисти, защото той е една от причините за влошаване на групираността. Цевта винаги трябва да е почистена до метал, като нова.
защото карбона, който остава, по него се натрупва мед, следващите изстрели се натрупва пак карбон, отново мед и после става почти неразтворимо. Много време отнема за почистването на пушката. А вследствие на това се променят вече скоростите на началните скорости на пушката. Ето. Почти чисто е. Следва отново парцалче обилно напоено с оцет, за да изкараме каквото е останало в цевта като карбон. Оцетът е единствено за премахване на карбона в цевта. И за да сте сигурни, че сте почистили пушката с каквито и да е препарати, ако искате да разберете колко е почистена тя, прикарвате след почистване едно парцалче с оцет и разбирате препарата дали върши работа или не. Отново излиза карбон, но вече е доста по-малко. Ще сменим тампоните. Отново потапяме тампоните в оцет. Първата процедура за премахване на карбона е единствено и само с оцет. И започваме пак напред-назад. Карбоновия пръстен е много важно да го почистим, да сме сигурни, че там е разтворен карбона. Там се трупа най-много карбон. А карбона е много твърд. След като се образува от високо налягане и висока температура, е почти като диамант. Вече се усеща, че върви много леко. Ето вече вторите тампончета са почти чисти. Отново ще ги потопим в оцет и отново ще продължим да разтъркваме, за да видим дали е останало нещо. Най-вече в карбоновия пръстен, който се намира пред куршумния вход, края на гилзата. Сещаме вече, че много леко се движи Смятам, че карбона вече е напълно почистен. Ето тук ще сложа и зелените тампони. Сега ще прикараме едно обилно напоено парцалче с оцет, за да изкараме всичко, което е останало по цевта. След това отново
Ето вече парцалчето. И сега ще прикараме следващото, което ще покаже дали сме почистили карбона почти на 100%. Ето. Не е останало нищо вътре в цевта. Всичкият карбон е разтворен. За всеки случай ще прикараме още едно парцалче. И от карбоновия пръстен няма и следа. Ето. Вече е абсолютно чисто. Парцалчето е бяло. Няма абсолютно никакви оттенъци от карбон. Сега прикарваме сухо парцалче без да е напоено с нищо, за да подсушим цевта и да я подготвим за обезмедняването. Не се ли примахне напълно карбона, обезмедняването е излишно да се прави, защото под слоевите карбон си остава винаги мед и тази мед запечатва карбона отгоре и вече е невъзможно да се стигне до метал. Ето. Сега оцета го отделяме и започваме обезмедняването с амонячна вода, 25% разтвор на амоняк. Него обаче ще го почистваме, за да гледаме оттенъка. Ще го почистваме с белите тампони. И както казах, с дораловия накрайник. Не трябва да вдишвате. Много внимателно се отваря бурканчето. Ето, стопява се и се затваря. Гледате да не капа по кожата на пръстите или на ръката, или въобще по тялото. Ако случайно някъде попадне по вас амоняк, обилно го измивате с вода. Амонякът се разтваря с вода. И
и ще прикарам внимателно през цевта бавно, за да може да се напои навсякъде и да започне процеса на разтваряне на бедните отлагания по цевта. Тампоните веднага посиняха. Още един път ще потопя и ще прикарам внимателно през цевта бавно, за да може да се напои навсякъде и да започне процеса на разтваряне на бедните отлагания по цевта. Ето какво стана парцалче. Ето цвета на тампоните. Син. Това е разтворен меден окис. Изчакваме 10 минути. Ето ви отново през това време да ви покажа какво представляват парцалчетата, които използвахме до момента, и синия тампон, който разтворя една част от медта. Ето тампоните, които използвам. Ето отново препаратите. Ето вече и фаската отпред е идеално чиста, с първото парцалче още оцет, без да се докосва с нищо друго, само с оцет и с меко парцалче. Продължаваме с амоняка, докато спрат да излизат сини тампони. След като приключим обаче с амоняка, ще ви покажа кое е най-важното след тези процедури с оцета и амоняка. Най-важното е неутрализирането на киселинния им характер. Ето, вече започна да... Третото парцалче вече е почти бяло. Извинявам се, третия тампон. Ще сложим и четвърти, за да сме сигурни, че вече почти е изчезнала медта от цевта. Медта и карбона, който се натрупва по цевта, влошават качеството на самата цев. Защо? Защото когато не могат да се изчистят напълно, отдолу под тях влиза влага и самата цев започва да гни под тях, и в един момент, когато почистите цевта, ако я почистите правилно и стигнете до метал, разбирате, че цялата цев е в язви.
вече мед няма. Сега започваме най-важната процедура. По поддръжката на цевта. Преди това подсушаваме отново. След всяка процедура цевта трябва да се подсушава от предната. Съвсем леки оттенъци все още има от мед. Оцет с тази вода. Може и обикновена вода, но когато има и основа содата, бикарбонат, е още по-добре. Обилно, просто трябва да тече през цевта вода. Тази процедура по принцип трябва да се прави дори и с каквито и препарати да сваляте медта. Без значение, че пишат, че не са агресивни, че не нараняват цевта. Просто тяхното действие спира с водния и основен разтвор. Няма друго какво да ги спре. А за да се премахне медта, задължително има амонячни съединения. И затова се прикарва много хубаво, няколко пъти хубаво с вода. Да се измие цевта. Сега отново много добре трябва да се подсуши цевта след тази операция с парцали. Но вижте какви парцалчета излизат. Като памука, който се продава в аптеката. Сега вече сме готови да започнем омазняването на цевта. Или първоначално ще прикараме няколко парцалчета с газ за осветление. Ето къде е. За да може да влезе в порите на метала и да не остане абсолютно нищо и никаква следа от амоняка и от оцета. Също обилно напояваме парцалчето
с газ. Може да използвате и същото парцалче, защото то е идеално чисто. Но аз сега ще го сменя. Защото имам повече. И отново ще го напоя с газ. Така. Достатъчно. Ето. Също като памука от аптеката. А сега това, което виждате, това е един разтвор на масло. За автоматични скоростни кутии ATF3, което се разрежда 1 литър масло с 0,5 литра газ за осветление от тази газ. Смески, които запазват дълго цевта, влизат в порите на метала, смазват много добре и запазват много дълго време цевта умазнена. Но веднага след това, когато се положи и се смажи хубаво цевта, тя трябва да се подсуши. Ако ще се ползва пушката в близките месеци, но ако трябва да се заземява пушката, се оставя мазна, за да може да се запази за по-дълъг период от време. Сега процедурата е пак същата. Първо подсушаваме. Не е необходимо да стане идеално сухо, но най-доброто е това, което ви показах и не излиза скъпо. Това е червеното масло, което наливаме на колите в автоматичните скоростни кутии или хидравличните системи за волана. Както казах, разрежда се 1 литър масло с половин литър газ. И имате смазка за дълъг период от време. Аз ще използвам едно и също парцалче. Пушката е вече идеално чиста. Ето, червеното масло за хидравличните системи на волана на колите или за автоматичните скоростни кутии.
най-важното, което трябва да знаете е след почистването на пушката, след консервирането и преди стрелба, преди всяка стрелба, пушката трябва да е абсолютно подсушена и обезмаслена. Или поне подсушена. Забърсваме шомпола от маслото. Сега другото, което е важно, че трябва да се почисти патронника, цевната кутия. Аз се почиствам с тези четки. Тази четка и тази за 12 калибър. Но първо ще трябва да извадя адаптера. И да подсуша цевта от маслото, за да мога да почистя и самия патронник и цевната кутия. Особено там, където лягат бойните зъби на затвора, които заключват затвора към цевта. Парцалче достатъчно, после ще я подсушавам повече. Сега с това и с това с тази четка се върти. Хубаво да изпадат всички боклуци, които са се натрупали вътре, ако има. После слагам парцалчето на четката и по същия начин почиствам цевната кутия. Тъй като ще ползвам пушката може би скоро, затова се наложи да я подсуша напълно. Това е задължително преди стрелба. А дори и да я подсушите, то си остава един филм от маслото, което сме сложили в цевта, което предпазва цевта от... И когато пушката е на сухо, няма абсолютно никакъв проблем. Ето, почистваме първо патронника и продължаваме напред цевта, за да я подсушим напълно. Чистенето вече приключи. Бойните зъби на затвора трябва да имат умасляване, без да се прикалява, само на тях.
Ето всичко, което е